Онче, вонче, Степано Пиронче. Дясно. Дясно? Да. Дясно или ляво? Дясно. О! No, хватка губа. Уф. О, яс. Добре ли си? Да. О! За това ти говорих, добре ли си? О! О, паднах на рамката. Паднах на рамката. О! Трябва да ме риташ малко. Да. То бат откъде минава го е страх да скача. То пак. О! Може да не ми чупиш краката. Мен ме заболя. Чакай сега да поколякам малко. После мога да си спикам. О! YOLO. Ти отлично!